Слава да бъде на нашия прекрасен, красив, достоен за поклонение Господ и Спасител. Амен. Събрани сме на това място толкова различни хора. Само се огледайте, съвършенно различни. И въпреки това Божието Слово казва, че ние имаме една вяра, че ние имаме един Бог, че ние имаме един дух, от който всички се напоихме и в който всички се кръстихме. Каква красива картина тази сутрин! Като градина, в която има толкова различни растения и въпреки това всяко едно от тях посято и създадено от своя Създател, за да носи определен аромат, за да даде определен плод на царя на царете. Амин. И аз искам да ви поздравя тази сутрин с един пасаж от Песен на песните, в който се казва: повей, южни ветре, и ти, северни ветре, повей в градината ми, за да потекат ароматите й. И после се казва: и нека дойде господаря на градината и нека откъсне от изрядните плодове. И нека поканим Святия Дух тази сутрин да дойде, да повее в живота ни, да облагороди, да опраши сърцата ни, ако мога така да се изразя, да подейства и аромата от нашата градина, на тази църква, на този дом, на събраните днес в този дом, да потече към Господа, чрез хвала, чрез мисли, чрез слово и действие в името на Исус. Господи, аз ти благодаря тази сутрин, че сме живи, че можем да застанем пред Тебе, че Ти си този, който даваш сила на костите ни, и Ти си този, който даваш усмивка на лицето ни. Ти си този, който ни поставяш в дом, съграждаш семействата ни, пазиш децата ни, водиш ни в пътищата си. Ти си облака, който пази сянка, Господи, във време на пек и на зной. И Ти си, Господи, огнения стълб, който ни води, когато е тъмно и непрогледно. И аз ти благодаря, че днес е спасителен ден, че днес е добър ден, че днес нашия Бог не е заспал, не е ангажиран, не е безинтересен към това какво правим ние, но ти си насочил очите си, лицето си и духът си към това място, за да действаш и да вършиш делата си по славен начин, Господи. Слава да бъде на името ти. Нека ухвалим с цяло сърце. Аллилуйя, хвалите Господа.
има нещо в сърцето ти, което те отеготява, опитай от Божия мир тази сутрин, чрез Святия Дух. Така, щото да хвалим Бога с цяло сърце и да му кажем, че Той е над всичко в нашия живот. Господи Боже, Святи Души Исусе, Ти си над всичко в моя живот. Благодарим Ти, Господи, че Ти си този, който и днес изцерява. Ти си този, който и днес освобождава. Ти си този, който и днес дава мир в живота ми.
Господи силен, бъде спасител на всяко име високо издигнат. Той изцелява, освобождава. Тебе, Господи, с благодарност. За това, че си ни повикал, Господи. За това, че виждаш всяко едно сърце, Божие. И милостта ти, Господи, продължава да бъде същата, Божие. Тая вечер ти благодарим, тая сутрин ти благодарим, че когато ти си с нас, Божие, няма сила и няма власт, Божие, която да бъде повече от Тебе. Тая сутрин ти благодарим, Господи, за любовта, Божие, че Твоята любов покрива, Господи. Че Твоята любов възобновява тая сутрин. И Ти молим наистина да се докоснеш до нашите сърца, Божи. И когато Исус чука на сърцето Ти тая сутрин, нека да няма нищо, което да бъде на първо място в живота Ти, а да поставим Исус. Не му кажем, Господи, ела тая сутрин. Ела и обитавай, Боже, в нашето събрание, защото имаме нужда от Тебе, Господи. Ти дойде в моя живот, нежно протегна ръце към мен и тогава с Тебе пусто в сърцето ми. Аз последвах Те, Господи мой, и тръгна в стъпките Твои. Ти в мен духа си излял и с любов. Love you.
Аз съм благодарен за това, че Църква Светлина на света ходи в мощ и дела на Господа. Преди да направя нашите съобщения, искам да дам едни силни свидетелства за Божия слава. Всички вие бяхте миналата неделя на събранията на Илия Миланов и аз съм много насърчен, че Бог се движи. Той обича хората. Обича да протяга спасителна ръка към тях, да изцерява души и тела. И само ще ви дам едно свидетелство за едно младо момиче, което е дошло на това събрание в неделя сутрин. Може да седнете. Едно младо момиче, което е дошло в неделя сутрин, без да познава своя Спасител Исус Христос и своя Създател, с много сериозни проблеми в бъбриците. Тя излиза отпред да се молят за нея. В същото време Бог я докосва и предава живота си на Христос. И когато отива в понеделник на изследвания в един лекар, при един лекарски екип, медицинското заключение е съвършено изцерено. Това не е въображение, това не са халюцинации, това не е някакво умствено втълпяване, медицински доказано. Разбира се, сряда вечер тя е първа тук на църква. Сподели ми това свидетелство за своя живот. Нов живот започна с Христос. Сега не я виждам, следващия път, когато дойде, ще й дам думата. Предполагам, че сега се е върнала в нейното село, откъдето е тя, да разказва какво направи Исус Христос за нея. Има още много други свидетелства. Не знам, тук има една майка, която иска да свидетелства, дали да й дам думата. Ще излезеш ли да си? За нещо, което Бог е направил с малките деца. Исус казва, оставете децата да дойдат при мен. Миналата неделя, когато бяхме тук, се молихме за нашите дете, понеже имаше проблеми с нощното напикаване. И от тогава нито една нощ не се е начишкала. А би ли ни казала какво се случи с теб на миналото събрание? Миналата неделя аз и моя съпруг приехме Христос в нашия живот. Той е тук, но малко се срамува следващия път, че да е да свидетелства. Аз се радвам, че млади хора са гладни за Бога, търсят Бога, мъже се посвещават да следват Христос и да водят своите семейства към Него, към Неговия стандарт на живот, който е Божието Слово. Няма по-велико нещо от спасението на един човешки живот, а когато го видиш в цяло семейство, това си истинско празненство. Така че благодарен съм на Бог, че църквата ходи в мощни дела на Господа. И ако се питаме защо ги правим всички тия събрания, ето за това ги правим. Заслужава си. Искам да направя само тези съобщения, защото знам, че има и хора, които са нови. Не ги правим просто рутинно, но тези събрания имат значение както за нас, така и за хора в този град. Нашите редовни богослужения са в неделя сутрин от 10 часа. Заповядайте всички, доведете и други, поканете, защото хората са гладни за Бога. А в събота сутрин от 10 часа е служението за възрастни хора. Тук на това място, на втория етаж, всички възрастни хора се събират и правят нещата, които Бог е вложил в сърцето им. А за тях, както и за града, и за църквата, има чудесно събрание. Молят се, споделят свидетелства. Вечер от 6 часа в събота са събранията за млади хора. Млади хора, заповядайте. Предполагам, след като виждам, че тези събрания са пълни с млади хора, вярвам, че ви харесват, имат значение за вашия живот. Доведете и други млади хора, ваши са ученици, съработници, колеги. В сряда от 6:30 са нашите богослужения в седмицата, в което също ние можем да се събираме, да слушаме Божието Слово и да се насърчаваме. Петък вечер от 6:30, 18:30 са нашите молитвени събрания тук на това място на втория етаж. Добре дошли са всички, които имат тази възможност и глад и ревност да търсят заедно Господа и да се молим заедно. Има нещо специфично в целия ред на тези събрания, което искам да кажа. Да ни пропусна всяка неделя по време на нашите редовни богослужения със съответните събрания за детската църква. Всички малки деца от 3 години нагоре имат своите събрания, има хора в тази църква, които са посветили по специфичен начин да дават хляба на живота на малките деца. Това е такава голяма привилегия, това е толкова добро, така че водете и вашите деца на тези събрания, за да ги учат от малки в пътя на Господа. Искам нещо да направя по-специфично за едни събрания, които са на 23 март. Това е много скоро. Следващата неделя от 10 часа проповедник тук ще бъде пастор Андерсън. Той е с бразилски произход, но доколкото разбрах има служение в Англия. Той ще ни гостува, ще ни служи.
А също така на 23-ти следобед от 17 часа отново ще имаме служба с пастор Андерсън. Това е нещо, което е по-специфично. Другото, което искам да кажа, ние имаме нашите дарения. Събираме всеки път дарение, не защото това е някаква рутинна практика. Ние го правим, защото нашите сърца на първо място, аз знам, че Бог ги е обърнал, ги е докоснал. И Божието Слово казва, че във всичко, цялата Библия се състои във всичко, да обичаш Бога с цялото си сърце, с всичката си душа, всичката си сила и целия си ум, и да възлюбиш ближния си както себе си. Ние го правим, защото обичаме Бога. Ние го правим, защото искаме Неговото царство да се разширява и затова ние даваме в Божието царство и сеем. В 1 Тимотей 6 глава 17 стих се казва, че няма по-добро от това да уповаваме на Бога, който ни дава изобилно да се наслаждаваме във всичко. Бог ни е позволил да се наслаждаваме на добрите неща, които са дошли в нашия живот. Но Той ни е позволил да ги обичаме. Защото когато обичаме нещо друго, освен Бога и ближния както себе си, тогава ние ще станем слуга на това нещо. А Бог иска ние да бъдем зависими единствено от Него, а зависимостта от Него е огромна свобода, която не е свободия, но е истинската свобода в Святия Дух. Ето защо аз ви насърчавам. Обичайте Бога, обичайте ближния. Наслаждавайте се в това, което Бог ви дава. Но не обичайте парите, не обичайте своите коли, своите къщи, не обичайте домашни любимци. Аз не го разбирам този термин. Бог ни е казал да обичаме Него и ближния. Всичко останало ни е разрешил да се наслаждаваме. Ако ние спазваме това нещо, никога няма да бъдем зависими от парите, а парите ще бъдат наш слуга. И знам, че тези пари, които ние използваме, ние ги използваме в това служение да бъдат наш слуга, за да постигаме още по-големи резултати. И вие знаете за тази кампания, която стартирахме с едни зелени пликове, това е екстра дарение. Извън нашите десятъци, извън това, което даваме като дарение за служенията, в тези зелени пликове пастор Данчо обяви, както и цялото ръководство на църквата се съгласило да го обявим това нещо, оставане до октомври месец една последна отсечка, в която трябва да изплатим последните си задължения, които като църква имаме, за строежа на сградата, за всички материални, цялата материална база, която църквата притежава. Имаме задължения към кредитни институции, имаме задължения към физически лица, но аз вярвам, че след като ние сме с Бога и сме стигнали до тук, ние ще се справим. Такава поговорка, че властите се давали на брега, няма при нас, защото ние вярваме в Божието Слово. По някой път може да си кажете ми, да, ние го започнахме с такъв ентусиазъм, 2000 и коя година, как беше, какво беше, какви хора участвахме, всякакви сме. Но ще ви кажа едно нещо. Харесвам леката атлетика и особено дисциплината в щафетата 4 по 100. Добрият треньор най-добрите в началото и в края. Аз вярвам, че тази църква Бог е подредил и на последната отсечка, която ние трябва да минем, да пресечем финала, говоря специално за тази ситуация, Бог е направил отбора мечта от вас. Ако се чуете защо вие сте тук, в тази последна отсечка, предполагам, защото сте най-добрите. Бог е най-добрият треньор и винаги слага най-добрите в началото, първата щафета и последната щафета. Така че това е голяма привилегия. Специално за мен е голяма привилегия. Аз не участвах на първите 100 метра, нито на вторите, нито на третите 100 метра. Но имам привилегията да финиширам в тази ситуация. И аз съм наистина благодарен. Аз и моето семейство направихме вече нашето решение. Насърчавам ви. Вземете тези пликове, според както Бог ви е вложил в сърцето, вътре има лище. Може да направите едно обещание за една сума. Тук не става въпрос за 10 или за 20 лева. Разбирате за какво става въпрос. Както Бог ви води, според възможностите ви, може да ги давате всеки месец, може да ги дадете на два пъти или на три пъти, може да ги давате, ако искате наведнъж. Но знам, че не случайно вие сте извикани за време като това. Ние няма да се провалим, но ние ще завършим славно. И ние ще изплатим всичко това, което е тази материална база. Защото знам, че шампиони са тия, които не само започват добре, но които и завършват добре. И ако Исус Христос е начинател и завършител на нашата вяра, ние ще пресечем финала с Него. И аз ви насърчавам, давайте. Също така в другите бели пликове, ние имаме едни листчета, в които може, когато е нещо, което е извън десятъка, дарение, да запишем какво е нашето желание, което Бог е всложил в сърцето ни. За кое служение, за коя област, на работата в църквата, ние даваме тази сума. Така че бъдете свободни да го напишете. И преди да мине нашето дарение, искам само да се изправим, да се помолим за една нужда. Тъй като Бог изцерява, Той не се респектира от лица,
Той ни гледа на хора и позиции, нито на происход. Една наша сестра, казва се Анета, е в болница за изследвания с подозрение за онкологично заболяване. В онкологична болница иска да се молим за добри резултати и за изцеление. Аз вярвам, че всички ние се съгласяваме чрез вяра, че това е възможно, защото Божието Слово казва: няма нищо невъзможно за този, който вярва. Нека да се молим. Господи, ние издигаме нашата сестра пред Тебе. Издигаме Анета и се молим за чудо Божие. Този човек, който в тази болница с изследвания, ние взимаме власт и разрушаваме всеки страх, всяко съмнение, всяко объркване и освобождаваме Божията вяра, освобождаваме действието на Святия Дух и обещанията на Божието Слово, че няма нищо невъзможно за този, който вярва. Исус Христос е същия вчера, днеска и завинаги, и ако Ти изцеляваше тогава, Ти изцеляваше днес, и ние Ти благодарим за Твоите славни дела помежду нас, и ние вярваме за едно чудно и мощно свидетелство на изцеление в името на Исус. Освобождаваме силата и помазанието на Господа, защото Ти си казал, че хомота ще се струши поради помазанието на Господа. Изговаряме струшаване на всеки хомот, свобода в нейния дух, душа и тяло. В името на Исус Ти благодарим за нейното изцеление в кръвта и в раните на Исус. Амин. Исус, аз излизам пред вас да ви съобща още една възможност, чрез която може да добавите към своя бюджет семеен или съответно да отделите към този за църквата. Нашата мобилна група от днес дава на всеки един абонат по 50 лева за период от 10 месеца или по 70 лева в талони за магазините, които са към църквата. Това е една наистина добра възможност. Така че възползвайте се. Благодаря. Благодаря. Благодаря на вас, момичета. Може да седнете. Има още нещо много специално, което искам да направим тая сутрин. И искам да поканя тук напред всички деца в неделното училище и техните учители. Ще ви помоля на талази, вълни, ураганни, тихоокеански течения да се насочите насам. Искам само да попитам, имаме ли видеоматериала, за който говорихме или... Да? Да? Добре. Дичица? Добре, аз ще мина малко в страни, за да ги виждате. Искам децата да застанат... Пита дали ще свириш. После. Накрая. Накрая. Децата да минат отпред, учителите отзад. Има ли още деца, учители, помощници, доброволци в това служение?
Къде е микрофона този? Допълнителният ми. Така. Защо правим това нещо днес? Това е начало само. Едно представяне на онези служения, на онези неща, в които някой слугува, служи и изгражда някой в църквата. И ние започваме с това служение, защото, както виждате, то май-май и около една трета от църквата. Тук един вагабон те не иска да се качи. Точно така. Бой. Само Бой оправя работата. И други по-нежни средства. Искам само да погледнете децата, искам да погледнете техните възпитатели. Искам да ви кажа, че това, което става в тая църква, това, което правят тези хора, които по-малко виждате и на които виждате само главите отзад, като помощници, доброволци, учители или хора, които отговарят за това служение, е изключително важно и ценно. Библията казва, че ние трябва да отдаваме почет един на друг, така ли е? И тази сутрин аз искам да отдам почет на тези хора за това, което правят за вашите деца и ще помоля за вашите аплодисменти. Бих желал да ви помоля, когато ги виждате в тяхното тичане, в тяхното служение, когато имат нужда, когато отправят апел към вас за някаква помощ, да им съдействате като на Божии служители и да участвате и ви по някакъв начин в изграждането на тия деца. Сега ще помоля ръководителя на това служение да каже няколко думи. Заповядай, Раче. Ами за мен е голямо удоволствие да служа в Църква Светлина на света и то на най-малките участници в богослужението. Редом с още 17 учителя. Това е страхотно благословение за нашата църква и не знам дали ние можем да го разберем. Аз го разбрах миналата седмица, когато чух за една църква в голям град, която няма детска църква. И като попитах защо няма, защото няма деца ли, и те казаха ми не, няма кой да се занимава с тях. А ние имаме 17 учителя, които са заедно... които заедно в единство вървят напред. Единственото нещо, което имат те, не е образованието. Никой няма педагогическо образование. Имаме двама кандидати за такова, но все още няма такъв учител. Но всички те имат едни големи сърца и ги обичат толкова децата, че искат всяко едно да е спасено и да расте в благодата на Господа. И правят всичко възможно, вярвайте ми, каквото могат и каквото не могат дори, посвещават го на Бога и правят наистина невероятни неща. За екипа мога да кажа, че той е невероятен, който и да беше ръководителя, щеше да каже същото, защото те работят страшно много. С цяло сърце, с цяла душа и са от този тип служители, които като ги накараш да изминат една миля, те изминават две. И ще ви кажа как. Като им поставиш задачата да направят 80 кюфтета, правят 120. Със същите килограми, без да добавят килограмите. Или даваш им някаква идея да направят някакъв плакат, те го направят толкова прецизно и изящно. Аз съм искала някаква нахвърлена идея. Всичко е прецизно и изящно направено. И това е нещо, което мен също ме благославя, да виждам хората как служат. И това те мотивира отново ти да даваш пък още повече. И така един друг се зареждаме да служим много на децата. Мисля си, че това служение за някой изглежда трудно, защото първо има там много шум. И вие някога сте го виждали. Сигурно чували сте тропота, така като от коне отгоре. Но същото е и другото нещо, че като че ли някои хора не виждат веднага плода, който може децата да пренесат за Бога. Но искам да ви кажа, че има плод и ние го виждаме в много от децата. Ще ви кажа само два примера, за да ви насърча, не за друго. Ние не можем да се похвалим с нас, но с Господ да се хвалим, защото това, което ние посяваме, е Божие Слово. И то расте в техните сърца. Ние не можем да ги накараме да повярват, на сила да ги спасим. Ние правим нещото като
показател. Показваме къде е Христос, къде е пътя, а те решават как да го последват. Има една група от между децата, която на някои големи и възрастни им се струва много налудничева, но това е една страхотна мечта да направят група спасение. Ели, искаш да кажеш? Искаш да кажеш повече за тая група? Просто това е една детска мечта, която е свързана с мечтата да спасяват и други хора. И това е най-важната заповед, която Христос ни даде накрая. Да занесем посланието и на други хора. Моята мечта е да съберем парички и да направим на центъра някаква сграда и да започнем да свирим за Бог песни и такива. Добре. Това е съвсем скромна мечта. Както виждате, ще има сграда, ще има инструменти, но децата имат вяра. Ако не станем като децата, да имаме толкова вяра, така е, и толкова лесно да ги постигаме мечтите си, това е казал Бог, да станем като децата. Още един пример искам да дам. Имахме един лагер наскоро и след това едно дете ми прочете едно съчинение, на което има отличен. И имаше един стих от Словото в това съчинение. Най-вероятно за това е отличния. Защото това, което ме радва е, че Словото им стига до сърцата и те го изразяват към своя живот. Просто съпоставят го така, как може да го използват те в своя живот. И стихът от Словото беше, че всичко е полезно, всичко е позволено, но не всичко е полезно. И темата за свободата беше, в съчинението се стигна до там, точно взето от Библията и проектирано към детското сърце и към детската душа. И това ме радва. Тези плодове. Имаме плодове. Амен. Господи, аз ти благодаря от името на цялата църква за тези прекрасни деца. Те са твои деца. И ти само си ни ги поверил, Господи. Сега в името на Исус ги благославяме, Татко Небесен, да ходят в твоите пътища, да познаят силата на твоя дух, Господи, на силите. Твоето спасение да стане лично за тях и откровението за твоята доброта и милост, Боже мой, всеки ден да се разширява в живота им. Предаваме ги на твоята ръка. Се молим ти да ги водиш, ти да ги управляваш, а на нас да даваш мъдрост и сила да ги отгледаме за теб. Амен. Моля се и за тези учители, за тези доброволци, за тези твои слуги, които, Господи, с живота си, с времето, с силите си, с уменията си, са се предали на това да бъдат инструменти в живота на тези деца. Моля се никога да не се умарят, моля се никога да не се отчаиват, моля се огорчението ни да не намира място в техните сърца, Господи, но винаги, докато са живи, Господи, с наслада, с удоволствие, Господи, и с плод ти да умножаваш тяхното служение. Амин. Готови ли сме да изпеем една песен? Има материал. Добре, може ли да ни пуснете снимковия материал от неделното училище? Се порадваме малко, може би леко ще трябва да намалим прожекторите, за да се вижда. Музиката може да увеличите. Искаш да почнем да пеем? Чакай една минута. Всяко едно от тези деца е творение на Бога. Бог има съвършен план за всеки един от тях. Дори и за този ангел. За този страхотен певец. За тези рапъри, предполагам. За овчарите, за мъдреците. За всеки един от тях. Алелуя! Мисля, че трябва да поработите над хигиената и навиците за хранене в неделното училище. Ще ви дам някои съвети относно това.
Ако някой случайно не зазре детето си, моля да ни извините, просто такъв ни е снимко. Да, ето. Ще се проведе разследване, кой е дал пример за тая постъпка. Слава да бъде на Господа! Деца, готови ли сте да пеем сега на Бога песен? Да! Ами, давайте тогава! Особено ако не пуснете и текст. Микрофоните. Пейте, пейте. Майстро. Музика. След малко. Техниката понякога е голямо благословение, понякога е камък за препъване. Ако нямам възможност, кажете да продължим нататък, да не губим време. Моля? Има какво? Има възможност? Сега го направете. Докато чакаме да намерят песента, нашите благословени служители отзад, на които благодарим много, искам да ви кажа също, че всички тези лагери и всички инициативи, които видяхте, са наистина нещо, което много помага на децата, освен самото слово, защото те са деца, имат нужда от по-различен начин на предаване на словото и вярата. И всички тези инициативи се организират със средства. Ако вие желаете да подкрепите неделната църква, можете да го направите с дарение в пликовете, белите пликове, където има листчета с различните служения и да отбележите там с отметка, че дарението е направено за детската църква. Тъй като ние събираме пари за тази година, сме планирали 2 или 3 детски лагера, зависимост от възможностите ни. Плюс, разбира се, ако имаме вариант като финансиране, правиме всичко възможно на големите празници, които за децата са важни, като 1 юни, като Рождество и Великден, да организираме и някакви допълнителни базари и подобни други приятни за тях неща. Амин. Благодаря. Готови ли сме с музиката? Дайте и пара повече. Още. Още. Твоя път е добър за мен. Аз ще вярвам само в теб. Няма по-велик в живота ми. Аз ще вярвам само в теб. Само в теб. Ще вървя с теб, където ходиш ти. Ще остана с теб там, където си. Ще ти служа днес с цялото сърце. Те обичам аз и ще следвам те. Светлина, света, светлина в мен. Ще живея те, ти си тук до мен. Аз нуждая се от теб. Нуждая се. Ще вървя с теб, където ходиш ти. Ще остана с теб там, където си. Ще ти служа днес с цялото сърце. Обичам аз и ще следвам те. Ще ти служа днес с цялото си.
сърце, те повичам аз и ще следвам те. Ще вървя с теб, като ходиш ти, ще остана с теб, там където си. Ще ти служа днес с цялото сърце, те повичам аз и ще следвам те. Ще вървя с теб, където ходиш ти, ще остана с теб, там където си. Ще ти служа днес с цялото сърце, те обичам аз и ще следвам те. Слава да бъде на Бога! Благодаря ви! Бегом обратно сега към училището и към групите. Като лавина. О, слава да бъде на Бога за всеки един човек, който Бог е създал, на който Бог е открил волята си, като на тези деца, надявам се на всеки един от нас. Има още една нужда, за която искам да се моля, и при това две свидетелства, които да ни насърчат в сферата на изцелението и снабдяването. Къде са двете сестри, които искаха да дават свидетелство? Бързо, заповядайте на това място. Няма нищо по-хубаво от това да чуваме какво Бог е направил със Словото си, а не само да чуваме Словото му. Слава на Бога, брати и сестри! Аз обещах пред Бога, бях поставила една сериозна нужда. По-близичко, мила. Обещах пред Бога, че ако Той отговори на тази моя молба, ще го похваля в голямо събрание. Искам да ви прочита Яков 5 глава, 13 стих до 15. Зле ли страда някой от вас, нека се моли. Весел ли е някой, нека пее хваление. Боли ли е някой от вас, нека повика църковните презвитери и нека се помолят над него и го помажат с масло в Господното име. И молитвата, която е с вяра, ще избави страдалеца. Господ ще го привдигне и ако извършил грехове, ще му се простят. И аз повярвах в тези слова на Божието Слово. И повярвах дълбоко, че ако изляза и бъда помазана, Бог ще ме освободи. И Той го стори, брати и сестри. Сърдечно му благодаря. Но веднага след два дена, това се случи миналата неделя, веднага след два дена дойде ново, как да кажа, изпитание от дявола. Просто много жестоко натоварване. За мой близък, наистина много голямо изпитание беше за мен. Но искам да благодаря на Бога, че Той е жив. Вечно. Той слуша нашите молби. Той помогна и нещата се оправиха по най-добрия начин. Слава да бъде на Неговото име. Амен. Амен. Слава на Бога за живите свидетелства. Слава на Бога, братя и сестри. Аз искам да свидетелствам за верността на Бога към това, което Той прави за нас. Преди година и два месеца бях оперирана от рак на дебелото черво. Всеки три месеца трябва да се ходят на контролни прегледи, където се извършва това, което е по каса. Така до този момент не съм имала проблем, наистина туморни маркери, кръв, всичко ми било наред. Но това не беше най-важното изследване. Но искам да ви кажа, че Бог ме изцери. Но през това време, ако си мислите, че това изцерение всичко приключи, дявола винаги ще намери да изпрати някой да ти каже, че и той е бил като теб, но болестта се е върнала. И започва, ако и с мен стане така. Значи предстоеше ми най-важното изследване, фиброколоноскопия. Това е изследване на дебелото черво, където се оглежда дебелото черво и се установява дали има разсейка, тумор и така нататък. Миналата седмица бях в болница. Дълбоко в себе си знаех, че нищо няма. Но дявола пак, ако. Благодаря на Бога, братя и сестри, макар и под опойка, която е много лека, чух как доктора каза. Браво! Перфектно свършена работа.
Няма абсолютно нищо. И макар и в лека упойка казах слава на Бога, той се е свършил перфектно работата на операционната Амен. Маса. Благодаря на Бога за верността му. Амен. Амен. Аз лично много оценявам такива свидетелства, защото те дават баланс за това, че Бог в своята суверенна воля може да изцели някой веднага, сега, по-късно или да използва ръцете на лекаря. Това не отнема славата на Бога за това, че е удължил живота, че е възстановил здравето ти. Сега искам се моля за тебе, брат, би ли се изправил? Говорихме, Иван се казваш, нали? Изправи се само да те видят хората. Моят брат ме помоли да, така да го издигнем в нужда. Искам да се молим за него. Предстои има операция, много е притеснен. Операция на сърцето най-вероятно. Не могат да го направят по лесния начин. Лекарите ти препоръчват интервенция в самото му сърце. Аз към сега да се молим за него, хубаво го вижте и да го издигнем в молитва. Господи, благодарим ти за нашия брат. Той е твое дете. Съд в твоята ръка. И Господи, ти знаеш най-добре дали в своята сила искаш да го изцелиш чудотворно или да използваш ръцете на лекарите. Ни оставяме в това в твоята ръка и в твоята воля. Молим се за едно. Дай му мир на сърцето. Възстанови здравето му по съвършен начин, така че всичките му дни, които са записани в книгата на живота, да преминат в сила, в слава и в прославяне на Твоето име, за това, че Ти си го държал жив и здрав през всичките му дни, Господи. Благодарим Ти и го оставяме в Твоята ръка. Амен. Бог да те благослови, брат. Нека да преминем към Божието Слово, да ни нахрани, да ни научи, да ни изобличи, да ни поправи, да ни изгради. Нека да му позволим да направи онова, за което Бог го е изпратил към нас. Нека да започнем с един до болка и за голяма наша радост познат стих Иоанна 3:16. Можем дори да го кажем заедно, доколкото го знаете, заедно с мен. Защото Бог толкова възлюби света, че даде своя единороден син, за да не погине нито един, който вярва в него, но да има вечен живот. Амин. Нека да започнем Божието Слово с това, че Бог няма любимци. Бог не е създал специални съдове за спасение, специални съдове за погубление. Бог не е създал нито един човек да бъде унищожен и да погине в ада. Но Божието Слово казва, че неговото сърце изпрати Божия Син на тази земя, за да бъде спасен всеки един, който повярва в Него. Амин. И ключовата дума днес, де си по какво си учител ти? По френски, трябваше да си по български, трябваше има учител по български. Има ли учител по български днеска тук? Благодаря. Днеска ще упражняваме думата всеки. Амин. Ако нищо друго не запомните днеска от Божието Слово или от моите думи, запомнете думата всеки. Защото Божието Слово и самия Бог изпрати Божия Син да бъде спасен. Кой? Всеки, който повярва в Него. Амин. Божието е спасение за всеки един човек на тази земя. И Бог не само ни спасява, но Бог ни обдарява в своя Син, казва Ефесяни 1 глава, с всяко духовно благословение в Исус Христос, а 1 Петрово казва, че Той, че Неговата божествена сила ни е подарила всичко необходимо за живота и за благочестието. Всеки, всичко, всички, Бог няма лимит. Амин. Мисля, че това е най-красивото, което можем да си припомним или някой да научи днеска. Бог не е ограничен в абсолютно нищо. Той поставя ограничения по определени причини, но самия Той не е ограничен в нищо. И Той ни е обдарил, братя и сестри, няма да говоря дълго за това, но отивам напред, за да бъдем ние даряващи и даващи на другите. Амин. Бог не ни е обдарил само за да задоволи нашите нужди, само за да ни изцери, да ни възстанови, да направи естеството ни щастливо, богато, пълно с дарби, с земните благословения, с здраве или с всяко едно нещо, но Той ни е направил такива и ни е обдарил, за да даряваме.
За мен ключовата дума в Йоан 3:16 е, че Бог даде. И ако ние вярваме и имаме претенции, че сме Негови деца, тогава ние трябва да чрез Неговия дух да сме готови да даваме. Той ни обдари на първо място, за да задоволи нашите нужди и потребности, но на второ място, за да даваме и ние на другите. Коя беше ключовата дума за днес? Всеки. Ефесяни 4:7 казва, а на всеки от нас се даде благодат според мярката, която Христос ни е дал. Амин. Няма човек в това събрание, който да не е обдарен, който да не е обогатен и снабден от Бога с определени ресурси, дарби и таланти. Да, Божието Слово казва много ясно и ще говорим след малко за това, че Той е според мярката, която Христос ни е дал, и Той в своята премъдрост решава колко, какво и на кого, и Мария ми помага, кога. Но ключовата дума отново не е колко, какво, кога, а е на всеки. Бог е решил да обдари всеки. Може би ти стоиш в тази църква, стоиш в това тяло Христово и гледаш на тези, които служим тук отпред на сцената. Този имал дар слово, онзи пеел прекрасно, този се моля по невероятен начин и си казваш, ми аз какво да направя, нищо не мога да направя, сравняваш се, след малко ще говорим за това нещо и може би си кажеш, аз не попадам в тази категория. Но ти трябва да вярваш Божието Слово. И то казва, че на всеки от нас се даде Божията благодат. Амин. В потвърждение на това Римляни 12 глава, от 3 стих надолу, се казва, че според делът, който Бог е определил отново на всеки от нас, отново се казва, че Бог ни е дал дарби, че Бог ни е облякал с нещо свръхестествено или дори в естествените дарби. И тук много красиво, абсолютно потвърждение на предния стих, имаме дял, който Бог решава и определил, но абсолютно на всеки. Абсолютно на всеки. Онзи ден, милата семто си говорих с едно момче и го попитах с какво се занимава и той ми каза, че се занимава с определена област, за да остане в тайно нашия разговор. И аз го питах, ей, покажи ми, какво правиш или там, дай ми някак си да разбера. И той ми показа част от нещата, които правя. Аз бях изумен, изумен от мярката на Божия талант върху този човек в тази определена област. И в първи момент си казах, аз не мога така като него. Нали? Но после казах, слава на Бога, че Той може това. Слава на Бога, че Онзи може другото и че Бог в милостта си е решил на кого какво да даде. 1 Коринтяни 12:11 отново потвърждава същото нещо, че Бог на всеки е дал според както иска. Амин. Следите ли ми мисълта? Две неща. Всеки и според мярката и делът, който Бог е определил на всеки един от нас. Може би най-силен пример и последен за тая точка от моите размишления е Матей 25 глава от 14 стих надолу, притчата за талантите, където се казва, че един господар събра всичките си слуги и той отиде и даде на кого? На всеки дял от своето богатство. Да, даде различно. На един даде 10 жълтици, на друг даде 7, може би, казва се Библията, 5, 3, 2, и на един даде 1. На един даде 1 жълтица. Не е момента и времето сега да говорим защо Бог решава на кого, колко, как и кога да даде. На мен това ми дава мир и спокойствие, че моя Бог е в контрол над моя живот. Той е поставил граници, братя и сестри, и ние не трябва да се сравняваме и да се съблазняваме с други хора. Говорих си вчера с едно момче, което учи пеене с един нов мой приятел и си говорихме за височината на тоновете, които стигам.
Може би няма да ме разберете всички, но колкото и да съм се старал да пея, каквото и да съм правил, аз съм стигал до най-високия тон, който съм стигал е с много зор до сол, така както той се изрази, първа октава. Тези, които са музиканти, ще разберат, че само 2-3 тона отгоре е вече много, пък ако можеш 5-6, пък ако можеш да минеш във втора октава, вече ставаш приятел на Павароти. Никога не съм се осмелявал да мечтая да стигам до, до висините на гласа на Павароти, но съм си мечтавал с половин тон, бе Господи, ритнима така отзад да мъничко дощи, но не. За толкова години може би не съм си развил гласа, може би това е моят мързел, без значение. И си говоря с този брат и той казва, аз стигам до на втора октава. И аз в един момент станах кривоглед. И казах, чакай да го сметна, чакай да си го представя, чакай да се опитам да го чуя. За мен това не е възможно, нали? Но е факт. Така твърди човека и аз му вярвам с двете си ръце. С други думи, Бог дава различно на всеки. Амин? И ние няма нужда да укоряваме Бога, ние няма нужда да се сравняваме по някакъв начин, да се надпреварваме, да се чувстваме застрашени от някой друг, че той, видиш ли, ще дойде, ще пее с мене, и той ще стига до втора октава, пък аз ще скрибуцам до фа диез или до сол в първа октава, че ще излезем двама китаристи, че може би той ще свири по-добре от мен, че ще имаме повече музиканти на сцената, че имаме повече учители в неделното училище, че вече няма да има възможност да служим всяка неделя, защото сме станали толкова много предадени на Бога, че трябва да се редуваме и да се въртим. Е, това не е ли благословение? Но ние можем да го приемем като заплаха. Ние можем да го приемем като този с по-големия дар. Този с този превежда по-добре пък на този английски и така. Няма да изпадам в повече подробности. Но притчата за талантите каза, че той даде на всеки. Какво се изисква от нас, братя и сестри? Какво се изисква, казва Божието Слово от един настойник? Той да се намери верен. На мен Бог може да ми е положил една овца в стадото. Една. За целия ми, дай Боже, 80-85 годишен живот. Толкова се каня да живея. Ма що да ограничавам Бог? Се знае. Той може да ми е подарил една овца. Един човек. Един изстрел. Само една божествено уредена среща. Възможно е. Или двама, или трима. Това не зависи от мене. Един единствен човек. И ако аз се намеря верен с моята скромна жълтица, с моя скромен талант, с това, което мога, ако аз се намеря верен, представи, че си на война, имаш един куршум в пушката. Какво може да направиш с този куршум? Си кажеш, гледай ги, другите са автомат, калашников, пълни патрони, картешници. Аз съм с един куршум, с някакъв стар Валтер, който от Първата световна война. Но ако ти в правилното време изстреляш този изстрел, погрижиш се за тази душа, за единия, за двамата, за тримата, без да търсим от Бога, Господи, колко, кога и какво той ще ни води, но ако сме верни в това нещо, цялото небе ще възтържествува в нашата вярност и царството ще се разшири. Преди много години, преди 20 години, като библейски студент в института, Бог ни изпрати в Съединените американски щати да проповядваме Божието Слово там. Нямам никакви заслуги за това. Бях избран просто като един от, нека да ги нареча, отговорните студенти, защото за отличници не мога да се говори в Божието царство. Всеки един, който е верен, е отличник. Но хората намериха за добре да изпратят мен заедно с още едно момче и едно момиче. Един ден те ни помолиха да отидем и да пътуваме, не преувеличавам, може би около 1500 км, за да стигнем от мястото, където живеехме, в църквата, в която трябваше да служим на вечерно богослужение. Ентусиазирани, млади хора, няма проблеми, натваряхме се в един пикап,
даже един дюшек си надухме отзад, къде спахме, къде ставахме, къде ядохме, къде в един пек, в един зной. И вътре имаше само една стара българска касета, която американецът много харесваше с наши песни и я пускаше през цялото време. Това са около 12 часа пътуване нон-стоп и с 4 дъвки в устата. Той през цялото време ни пееше «Шлава, шлава на Бога! Шлава на Бога!» И това нещо не съм... беше уморително пътуване, само това искам да ви кажа. Само този с дъвките и шлавата на Бога беше достатъчно да се уморим. Стигнахме там около 5:30 вечерта, съсипани от пътя, но все още готови и дразновени да служим. Вратата се отвори на църквата, пастора живееше на втория етаж, слезе по едни чехли, никога няма да го забравя, с толкова изненадан поглед, че не вижда. И вика: «Въй, аз съм забравял, че ще идвате. И отмених службата», казва. «Бог ми е свидетел. Аз, казва, забравях, че ще идвате и отмених службата». Познайте какви чувства се надигнаха в нашите незрели, младежки, христови сърца. За около 10 минути сърцата ни спряха да бъдат христови и останаха само младежки. Чувства, черепи, кости, един гняв. Как ние, чак от България, тук не сме говорили с думи, но такива бяха мислите ни. И един яд, че сме пропътували толкова много път, което само говореше за нашата човешка слабост и несъвършенство. И аз не се притеснявам да я изповядам пред вас. Тогава той каза: «Не се притеснявайте. Сега ще се обада на който мога и ще ги покана да проведем богослужението въпреки всичко». Бяхме загубили всякаква благодат за служене. Млади, пак казвам, бяхме на 22 години, поне една-две години вяра. Страшно незрели момчета и момичета. В крайна сметка пастора успя да събере от църквата 5 човека. И ние бяхме 5. 3 българи и 2 американци, които ни караха. Застанахме там и трябваше да служим 5 човека на 5 човека. По-човешки е много обезсърчително и глупаво е да мислим така, но ние си мислихме така. Аз си признавам, че мислих така. За да завърша накратко историята, всеки трябваше да си излезе да си направи своя дял от служението. Аз трябваше да изпея една единствена песен, а по това време моят английски ми позволяваше да знам само една английска песен. Аз навсякъде я пех, тя беше тази «Запей с благодарности», може би с друг текст е пейте тука «Give thanks to the Holy One», «Благодари на Бога, Той е изцерител» и така нататък. И аз излязох и си признавам, че буквално издрънках песента с голямо нежелание. Бог ми е свидетел. Свърши службата, всички станахме, поздравихме се и едно момче, което беше на 17-18 години, дойде при мене и с малкото английски, който можех да разбера, той ми каза следните думи: «Благодаря ти, че ти днес беше тук и ти благодаря, че ти изпя тази песен». Все още несериозно подхождайки към всичко, което се случваше там, аз му казвам: «Няма нищо, всичко е наред». Той казва: не, ти не знаеш», казвам. Тази вечер аз бях решил да сложа края на живота си. И тази песен ме върна към сърцето на Бога. И аз избирам, казва, да живея за Него и да продължа. Колко куршума ти трябва? Колко трябва да си обдарен? До кога ще наричаме себе си неспособни или огорчени, или този ма ритнал, онзи ма охапал, не мога, тук не мога в тази църква, този пастор, тези... До кога ние ще стоим и ще се оплакваме, както аз се оплаквах там в ония горещ щат при 42 градуса температура и се оплаквах като най-точното сравнение, като Йона под тиквата, която му беше изсъхнала. И въпреки, че имах един куршум и една песен, стоях и мрънках пред Господа.
И всичко, което поиска той, е да го изстрелям. Всеки един от вас е обдарен. И Бог ще ни държи отговорни за това дали ще му служим или ще стоим в нашите наранявания, оплаквания, неразбирания и така нататък. Всеки един от нас е обдарен, макар и съвършенно различни. Може ли някой да ми помогне да качиме тая маса? Искам да ви разкажа една история с няколко снимки, много набързо. Преди, може би, 5-6 години в нашата църква създадохме един детски клуб. Нещо като група за децата във възраст между 8 и 12 години. Деца, които видяхме, че не са нито рак, нито щука, нито в неделното ги задържа нещо. Младежите ги отритват и казват, мани ги тия дребните. И казахме, трябва да направим нещо за тези деца. И създадохме по време на богослужението една група, която нарекохме забранено за възрастни. И това си беше техния клуб. Това беше тяхното място. Това беше тяхното място, което те се получаваха в Божието Слово, което играеха игри, където правеха различни неща. Една неделя на сутрин, подготвяйки се за това да говоря на децата същото нещо, което днес говоря на вас, аз си казах, трябва да има пример, трябва да измислим нещо, с което да помогнем на децата да разберат за какво става въпрос. И тогава ми хрумна идеята, че можем да започнем да правим с ръцете си нещо, да изработим нещо, да те да видят колко са различни инструментите, да започнат да вдяват колко сме различни. И днеска аз също съм донесъл някои от нещата, които тогава донесох и на тях, за да ви покажа всъщност колко сме различни и колко не би трябвало да се сравняваме. Всички съгласни ли сме, че има абсолютно различни и уникални по своя род инструменти? Така ли е? Има малки инструменти, като тези отверчици, часовникарски, или този 600 грам. Така ли е? А има и големи инструменти. Ще задавам риторични въпроси и ще се придвижвам бързо към Божието Слово. Можеш ли да свършиш с това? Това. Можеш ли да си ремонтираш часовника с това? Можеш ли да прикопаеш нивата си с това? Тогава защо се сравняваме? Тогава защо казваме, о, аз не съм толкова достоен, аз не съм толкова съвършен? Продължаваме с целият аксесуар от инструменти, който притежавам. Значи имаме, също може да сме един и същи вид отверка и отверка, но едната отверка просто да е по-голяма, с различен накрайник. И мисля, че тук е най-коварното, когато сме еднакви по вид, а различни по големина. И тогава си казваме, защо този така, пък аз така? Защото Бог така е решил. Това приемлив отговор ли е за всички? Защото Бог така е решил. Някои пък са комбинирани. Отверка с фазомер. Някои имат повече от една дарба и са способни да правят повече неща. Или пък някои са малко по-мултифункционални, като тази канадска отверка, която имам от 20 години, която вътре има най-различни накрайници и става за малко повече неща. Но въпреки това, тя не е способна да послужи за чук. Така ли е? Продължаваме нататък. Много бързо. Имаме макетен нож. Прекрасен. Остър. Имаме и грапа. Не можеш с едното да свършиш другото. Всеки един по-своему е ценен. Всеки един по-своему е уникален. И той е предназначен за работата, която Бог е определил. Имаме четки, с които рисуваме и с никой от другите инструменти не можем да постигнем онова, което постигат те. Имаме още по-голяма отверка, отново базата за сравнение. Имаме тесла, която е сравнително универсален инструмент. Тя прави няколко неща. Тя служи като чук, тя служи като
Не, мотика, няма купайте с това, хора, не се бъркайте. Но може да дялкате с това нещо, искам да кажа. И може би най-ценната на числата е, мъжете знаят, да вадите пирони. След малко ще стигнем до пироните. Също така разполагам с френски ключ. Нали така се нарича или бъркам? Мултифункционален ключ, водопроводен, който в моя случай варира от 250 до, значи от 30 мм до 250, нещо такова самомярките. И на практика притежава в себе си все едно имаш набор от ключове. Но други са просто ключ номер 8 или 6. И да, не пасваш навсякъде. Опитвали сте да завиете гайка осмица с ключ десятка? Колкото и да го кривите, да го натискате, той превърта. Ако вземеш пък четворката, не става, тя не влиза. И по този начин, вижте колко красиво Бог е решил всеки ден в тялото Христово да бъде уникален. Мога да продължавам с списъка от инструменти. Имаме чук, имаме по-голям чук и съжалявам, че нямам от тези малки, как се казваха, за стъкларски чукчета, с които човек може единствено и само да забива онези малки стари перончета, вече с силикон се прави, с които се оправят прозорците. Искам да ви попитам, с този чук може ли да си поправите прозорците там, да си забиете малките перончета? Отговорът е, можете, но ще смените 4-5 стъкла. Затова е желателно да използвате малките. Инструменти са безброй. Пили, мотики, кирки, мистри. Все инструменти, които Бог в милостта си е решил да употреби за Божия слава. Аз не зная ти какъв инструмент си. И това не е моя дял, а аз да разпознавам и аз да определям ти какъв инструмент си. Идвали са хора в живота ми, които са идвали и са ми казвали, о, ти си мистрия в ръката на Бога. Нали, преобразно казвам, ти ще изграждаш Божието царство, ти ще правиш това и това. На една конференция дойдоха колко пророка? 4 пророка дойдоха при мен и при жена ми и ни пророкуваха, че ние всъщност, аджаба, не сме това, което си мислим, а сме ние много успешни бизнесмени в Божиите очи. И че Бог ще ни даде страхотна идея и ние ще правим милиони за Неговото царство. Или ние нещо сбъркахме с бизнеса, или 4-те пророка погрешно дойдоха и му убедиха, че аз съм мотика, без да знае, че съм отверка. Всеки един от нас е различен. И тогава, започвайки да правим всичките тези неща с дечицата, ще ми пуснете ли снимковия материал, бавно снимка по снимка, решихме да правим къщичка за птици. Това са децата от нашия клуб. Са много. Ние сме в Ловеч, беше църквата около 3 пъти, може би по-малко от вашата. Но беше голямо благословение. При да продължиш нататъка или дай следващата снимка, когато започнахме да работим и да правим определените неща, в 9 часа аз осъзнавам, че нямам нужните материали. Имам идея и нямам от какво. За един час, това е неделя сутрин, трябват ми дъски и пирони. Трябват ми материали да сътворим въпросната къщичка. С невероятна скорост се смъкнах надолу в мазето от четвъртия етаж и започнах да ровичкам. И понеже баща ми ме е научила да не изхвърлям почти нищо, не казвам, че съм плюшкин по сърце, но в мазата имаше дъски. Имаше дъски от врати, имаше дъски от прозорци. Няма да забравя едно дебело зелено парче от, не преувеличавам, 75 годишна врата. Бях домъкнал тая врата от някъде, понеже се топля на дърва, и бях започнал да я цепа и изведнъж стигнах до солиден материал, до хубаво парче. И си казах, хей, няма да го изхвърлям това. Обрязах го отсам, изгнилото, попомахнах и запазих това парче. Беше доста дебелечко, му викам, ще го взема и него. С дъските всичко беше наред. Да, бяха стари, бяха от сандъци, бяха от тези, как им казвате, тарги или скари,
скари дървени, на които се слагат неща, палета. Точно така. Дъски от палета, дъски от врати, от прозорци. Всичко, каквото намерих, взимах, натварих багажника и напълних неделното училище с тези дъски. И точно тогава, спрете до тук, и точно тогава аз съзнах, че нямаме пирони. Всичко беше наред. Имах нужните инструменти, както виждате, даже занесох повече, отколкото трябва, само и само да видя, че ние сме различни, че всеки инструмент се използва за различно нещо и така нататък. Всички деца помагаха, бяха ентусиазирани, но нямахме пирони. В отчаянието, защото наистина идеята беше добра, аз казах: Господи, какво направя? Стоях в коридорчето на мазата, в общия коридор, и изведнъж съзрях една стара щайга. Не знам някой от вас дали си спомнят от времето на социализма, онези щайги, с които се ходеше да си купува лимонада. И ние дървени, малки касетки, без значение, сковани за 6 или 12 бутилки лимонада от 6 стотинки. Съзирайки тази щайка и признавайки греха си, че не бях наясно на кой я и приватизирах, аз с невероятна скорост започнах да я разфасовам. 9.10, 9.15, 9.20, дъските бяха на вече приготвени. В 9.30 аз вадих стари, ръждиви пирони от тази щайга. Извадих колкото можах, представете си с тази скорост в какво състояние бяха пироните, не стига, че бяха ръждиви, не стига, че бяха на около 50-тина години. Говоря ви за пирони на 50 години. И дъски, измежду които имаше такива на 75 години. Бързо ги награбих, без да мисля кое как, отидохме, започнахме да правим всичко, което виждате. Почти унищожихме едно бюро, на което правихме нещата. Но децата бяха толкова щастливи, особено като включихме зегето и като почна да хвърчи талашите, един шум. И те само дет ни казаха: алилуя, децата. Дай им шум, мръсно, прах. Зарадваха се много и дойде време за пироните. Казах: нямаме други пирони, деца, какво ще правим? Децата казаха: ще ги изправим. Взимаха и започнахме един по един да изправяме всяко пиронче, с което разполагахме. В крайна сметка, дай нататък още една снимка, в крайна сметка ние успяхме да построим, виждате ли къщичката? Дай на следващият кадър, в по-близък план и в още по-близък задръж така. Това е къщичката, която построихме. Не беше нищо особено. Направена от неща, които са някой беше нарекал ненужни. Някой беше нарекал тези отпадъци буклук и негодна стока. Но нашият Творец може да вземе онова, което някой е нарекал негодно и да създаде от него. Дайте ми следващият кадър. Следващата снимка, ако обичате. Може да създаде място, където да се роди живот. Амин. Мислите ли, че тези птички се притесняват от какви дъски е направена къщичката им? Мислите ли, че тези птички си казват: мале, тия 50 годишни пирони хич не ми се нравят? Това не е моята къщичка, защото ако сте забелязали разликата, моето е с квадратна дупка. Дай напредното само за още нещо. И понеже нямахме пръчка, с която взимахме един стар изхвърлен молив, с който направихме стойчица за птичките да стъпват отдолу. Съжалявам, че не можах да донеса къщичката от Ловеч поради пренасянето на многото багаж. Един простичък и твърде семпъл извод. Ако трябва да кръста тази проповед по някакъв начин, то бих я нарекал стара щайга и раздясали пирони. И днес моето слово е към тези, които може би се чувстват точно по този начин. Може би се чувстват преизползвани или негодни, или които дявола е излъгал по някакъв начин.
Но истината е, че Бог може да вземе абсолютно всяко нещо, във всеки един талант и заедно в това нещо да се съгради място. Искам да оставиш къщичката с птиците, ако обичаш. Може да съгради място за живот. Защото Бог е определил всички ние не просто да живеем за себе си, братя и сестри, но да положим живота си за това някой друг да може да мине по нас или да съградим дома, в който той да бъде прият и обгърнат с любов и изграден. Един приятел от Ловешката църква ми каза нещо много мъдро преди време. Той ми каза: Светли, ние не сме нищо друго, освен павета, положени на Божия път, по които някой да мине и да стигне до Господа. Ние не сме нищо друго, братя и сестри. Без значение на степента на моя талант, не случайно изкарах всичките тези хора заедно с хвалението. Вие видяхте на сцената, имаше заедно с децата поне 50 човека. Айде да вземем само учители, да вземем само служители, всички, които правят нещо в тая църква, но аз не искам да ограничаваме само до нещата, които правим в църква, но ги изкарах точно с тая цел, за да видим, че Бог се нуждае от всеки, че Бог иска да съгради този дом, неръкотворен, вечен, в който хората да влизат, да са приети. И знаете ли, хората може би няма да забележат някои неща, те може би няма да ви оценят. Не търсете онова служение, онова слугуване, онова място, в което хората задължително ще ви видят, ще ви изпляскат и ще ви благодарят. Никой не забеляза долната дъска на онова, което правихме. Никой не забеляза, върни назад и то с това качество няма и как да го забележите. Но това отдолу, най-отдолу е 75 годишната дъска. Тя не се вижда, че е зелена, толкова несъвършена от сам изядена, стърчаща тук 2 см повече. Но това е 75 годишната дъска, която не използвахме за дъно, просто защото нямаше друго. Нима Бог е ограничен да ни използва? Доброто при Бога е, че Той не ни оставя в състоянието, в което аз взех дъските и пироните. Доброто при Бога е, че Той да е изправени, но Той не ни оставя ръждиви. Но Неговата чудотворна сила чрез новорождението и обдаряването в Святия Дух възстановява качеството на метала, възстановява вътре жилките на дървесината, възстановява телата ни, дарбите ни. Той прави чудо с онова, което е на Негово разположение. Стига то да е предоставено. Амин. И тази проповед е продължение на това, което пастор Божидар говореше за лошите момчета, че е време за лошите момчета, че е време всеки един, независимо какъв е, в какво състояние се намира, да застане и да предложи себе си на Господа. Днес аз отправям апел към вас, да направим препосвещение към Господа, към Неговото дело, към Неговата църква. Амин. И това се отнася не само за куците, не само за сакатите, не само за тези, които се чувстват нищожни, но дори да си този, който си служил най-много в този дом, време е и за теб да кажеш: добре, Господи, аз съм готов да продължа и от тук нататъка. Защото съм сигурен, че има уморени хора, които, спомням си преди с хвалението, всяка неделя ние бяхме в друга зала и трябваше точно в 8 часа. Това в продължение на 3, 4, 5 години. В 8.00, не 9.20. В 8.00 ние трябваше да сме пред склада на църквата, да натоварим цялата техника, да я закараме пред читалището в студ и в пек, без значение, да чакаме в 9.00 на спусък да ключаря на читалището да дойде, да ни отвори, ние да нахлуем като хуни, защото знаехме, че нямаме никакво време, да разпънем цялата тази техника с стейджбокса. Коце, който да отиде до края на залата и всичкото това нещо в 10.00 да заработи, да засвири прекрасно, да звучи в хармония и ние да стоим все едно, че нищо не сме правили, все едно сме свежи и току-що сме дошли и да хвалиме Господа. Това нещо продължи година, две, три, пет години и най-трудното не беше нареждането, защото сутрин някак си вдъхновен. Но най-трудното беше, когато свършиш службата. Нали, да, всичко е станало, всичко е направено и измъж всички. И така ми се искаше, да има някой, който просто да мине след нас и да събере техниката.
О, усетих умората как се върна след толкова много години. И никой не желаеше. Освен едно момче, Емилиан се казваше. Никой не желаеше да свърши мръсната работа, да използва дара си. Ти кажеш, какъв е моя дар? Имаш и две ръце. Имаш дар. Имаш и една здрава ръка. Имаш дар. Можеш да вземеш с нея от едната страна този монитор и другия от другата и да помогнеш да принесете. Можеш. Можеш да прегърнеш дете, което е паднало и не просто да кажеш, някой от неделните учители има ли тук да си погрижи или нещо такова. Жив ли си? Бог иска да те използва. Казвам днеска, обявявам война на духовния мързел в тая църква. И провокирам всяко едно сърце. Ако си тук, за да живееш за Бога, бъди готов и да служиш на Бога. Амин. Бях в Англия в една църква преди време и ни показваха различните служения и ни показаха един детски клуб. Детски клуб, в който събираха децата след обяд и просто им давах възможност да играят. Правеха една пауза от около 10 минути, в която им даваха много малко Божие Слово, след което отново ги пръскаха да си играят като нещо като безплатна забавашница за целия град. И невярващите родители бяха толкова насърчени от това, което се случваше, че майките идваха на тълпи и даваха децата си на тая църква да се грижи за 2 часа, за да могат те да седнат на кафе, да си говорят и там също в кафетерията някой да седне с тях, да си говори, да им предложи сърцето на Исус и да им послужи. Това, което най-много ме впечатли, беше един ръждив пирон. Беше един изкривен, до болка, стар пирон. Ще помоля възрастните хора да не се обиждате, но сравнението е силно и точно. Един дядо, може би на около 80 години, може би 82. Дядо, който беше толкова стар, и прегърбен, че буквално, не преувеличавам, ходеше ето така, в тази глъч от деца. Аз викам, този човек нещо сигурно е закъснял от служението за възрастните или сигурно е дядо на някое внуче и го наблюдавах през цялото време. Този дядо вървеше и където видеше хартийка или круасан или нещо паднало от дечицата, отнемаше му около минута да се наведе, да вземе хартийката, да я смачка и бавно да отиде до кошчето. Той беше дошъл да служи на тези деца. По едно време децата минаха покрай него, събориха го на земята много грубо, нахвърляха се върху него, направиха му така наречената руска трупка. И аз дадох сметка, че те явно го обичат. Дадох сметка, че те явно го познават. Защото в момента, в който се втурнах така, нали, вътрешно си казах, какво правят тия деца? Сега ще отида да ги ушамара. Как мой възрастен човек така си такова? Събориха го и видях дядото как започна да се смее и да се тресе на земята. И се радваше, че тия деца го бяха накачулили, че му се радваха. Той не можеше нищо да направи. Той не беше учител. Той не беше музикант, той не беше разпоредител, той не беше такъв или онакъв. Той беше там просто да обича. И Бог взима ония неща, които са на разположение. Бог взима кривите корени, Бог взима несъвършените неща и знаеш ли, дори да си красив ствол от дъб, от бук или от бор с перфектни форми и пропорции, ако не си на разположение на Господа, той ще отмине и ще отиде и ще вземе кривият корен. И от него ще извая, ви казвам, такава лъжица и такъв съд. Да, ще бъде криво, че на някой ще му е толкова сладко в устата, че няма да иска да замени това за златен или за сребърен прибор. Всички ние сме обдарени. Всички ние сме призовани от Бога. 1 Коринтяни 1:27 казва, но Бог избра глупавите, безумните неща, за да посрами мъдрите. Така ли е? И Бог избра слабите неща, за да посрами силните, казва, за да не се похвали никое създание пред Бога. Амин? Готови ли сме да се посветим на Бога? Един последен стих. Една последна история. Имаше един младеж,
казва Божието Слово, който беше много богат и много обдарен. Беше толкова благословен, най-вероятно по наследство беше получил от баща си богатство, слава, положение. Той отиде при Исус и го попита: Господи, какво трябва да направя, за да се спася? За да придобия вечен живот, в другия превод. Той каза: ми да пазиш тези заповеди. Малко гордо и надменно младежа каза: о, нямам грешка в тия неща. Всичко това съм свършил. И тогава си каза нещо много силно. Исус се взря в него. Погледна го с поглед, с който само Господ можеше да погледне. И може би му каза: младежо, едно не ти достига. Думата за достига в оригинала е да пропуснеш целта в мишената. Да си стрелял, но не си оцелял мишената. Едно не ти достига, далеч си от целта. И тогава той каза едни думи, които за мен са основополагащи за моя живот. Той каза: продай всичко, което имаш, и го раздавай на сиромасите. В нашата Библия се казва в сегашно, как е, свършено време ли, отзад българика ще ми помогне ли, минало свършено. Казва: продай всичко, което има, и го раздай. Не знам какво време е това. Имах 5 по-български по милост. Но то е нещо, което свършваш веднъж и приключваш. Нека да го кажем направо така. Този монитор е мой, това е моето богатство. Аз го продавам еднократно и аз го раздавам еднократно. Отивам при брат Данчо, му давам парите и на тебе малко, и на тебе малко, и аз приключвам. Но думата в оригинал не е да го дадеш и да забравиш, а да го раздаваш постоянно. И още, и още, и още, и още. Колко още? Някой ще каже: чакай ми, като свърши. Знаете ли, че когато даваме на Бога, Той връща постоянно. И когато ние сме продали онова, което имаме, когато сме казали на Господи: Господи, аз, моя дом, моето имание, колата ми, онова, което имам, домът ми, те са за тебе, използвай ги. Това е да продадеш нещата на Бога. Да ги върнеш отново в Неговата власт и Той вече ти ги дава, но само като настойник, а не като собственик на тези неща. Моя живот, кръвта, която тече в мене, всичко, което имам, не казвам, че е така, но би трябвало да бъде притежание на Бога. И Той му каза: продай всичко, което имаш, и го раздавай на сиромасите. Не казвай: нямам. Не казвай: нямам. Защото казахме, че кой? Всеки е обдарен от Бога. Така ли? Не казвай: стар съм. Защото Бог може да използва ръждивите перони. Бог може да използва всеки един живот, всяка една ситуация. Не казвай: твърде млад съм. Не казвай: твърде нов. Не говоря за служение, набързо да такова. Библията казва, че си има време, мъдро, с което хора да се поставят. Но в личния ти живот не казвай: твърде млад съм. Най-много хора, най-много благовестват хората, които са спасени току-що. През първата година на живота си, когато сме най-незрели, най-боси в Божието Слово, тогава ние най-много говориме на другите хора. Не казвай: твърде млад съм. Малкото, което имаш, използвай го. Ма ще сбъркаш, ма някоя доктрина ще оплескаш. О, гарантирам ти, Божия Дух ще добави и ще свърши нещата, ще докара човека в църквата. Ние ще оправим доктрините. Ти си свърши твоята работа. Ти му свидетелствай с радост за новорождението, за спасението, че ако ще да объркаш и да кажеш: ей, природих се, нали? И те да кажат: ма ви да не сте индийци, бе, не знам какви сме, ама дори да объркаш нещата, нека ревността да тече. Нека да излиза от тебе това. Не казвай: твърде млад съм. Не казвай: не ставам. Не казвай: негоден съм. Не казвай: недостоен съм. И на последно място, моля те, никога не казвай: аз вече направих достатъчно. Може би, моля те, в гордостта си не казвай: аз вече се блъсках достатъчно. Нека сега някой друг, нека сега младите, нека това. Жив ли си? Продължаваш ли да дишаш?
Къде си тръгнал тогава? Време е да продължиш да служиш на Бога. С глас, с дарби, с ръце, във всяко едно отношение. Божието Слово казва, че това е привилегия, че това е наша длъжност. Казва, че Той ни е поверил това служение, за да можем ние чрез Него да примиряваме другите със себе си. Моля музикантите се качат за една песен, с която да завършим. И през това време искам да не бързам, искам да размислите за себе си. Просто за себе си, както и аз за себе си. Какво правя тука? Защо съм тука? В сряда ще продължим в тая тема за дарбите и ще разкриваме повече. Елате в сряда, не пропускайте тая възможност. Ще продължим тая тема, но вече как Бог ни използва лично и какво е необходимо Бог да ни разкрие тези неща. Кабел за китарата. Някой ще ме въоръжи ли? Този ли? Господи, Ти знаеш всичко. Ама Ти наистина знаеш всичко. Това не са само думи. Ти познаваш живота ни, стоенето ни. Ти познаваш ходенето ни, влизането ни, излизането ни. И Господи, днес аз не се моля за моите братя и сестри, аз се моля за себе си. И Ви насърчавам Ви да направите същото. Ти знаеш какво съм вършил, Ти знаеш какво съм правил, защо, Ти знаеш къде съм бъркал, знаеш къде съм бил ревностен, Ти знаеш къде съм бил себичен, Ти знаеш, Господи, къде съм давал, Ти знаеш къде съм крал, Ти знаеш кога съм прибавял, но и знаеш кога съм отнемал в своята гордост, в своето неразбиране, в своята арогантност. Господи, Твоето Слово казва, че Ти без да държиш сметка за зло, сега заповядваш на всеки един по лицето на земята да се покая и се предоставя на Твоите ръце, на Твоето внимание. Сега вече аз се моля за всеки един в тая зала, Боже, Ти да ни предизвикаш към още по-голяма вярност, още по-голямо посвещение, без значение, Боже мой, дали сме малък, голям инструмент, дали сме в видимия спектър, дали сме скрити някъде, Господи, на силите, дали ни употребяваш рядко или често. Единственото, което искаме, е да видя усмивка на лицето Ти, Господи. Толкова много купнея, Боже, като застана пред Тебе, да видя протегнати Ти ръце и да чуя името Си, Боже. И заедно с Него дано да чуя думите: добре свършена работа, добри и верни слуга. Влез в радостта на Господаря Си. Боже, нека не разбирам в съвършенство какво става на земята и как ме употребяваш. Но нека го правиш по невидим, таен, причуден начин, Боже. Вземи ръцете ми, вземи умът ми, устните ми, всичко. Алилуя. Господи мой, скъпи мой татко, дълбоко в мен, знам, че държиш те моите дни, съзнаники в чудеба. Ти безимнешно, Ти ме повика, позначи си Ти. Аз тръгнах след Тебе.
ти. Аз тръгнах след теб, Исус. Чуй ме сега. Искам моя живот. Сол и светлина в дома си, в работата, по улиците, в църквата, на всяко място, Господи, на силите. Нека Твоите дарби и Твоите плодове да преливат. Амин. Бог да ви благослови, прекрасни хора на Господа. Скъпоценни за Него. Каквото и да беше това. Наистина бъдете благословени, наслаждавайте се в Божия ден, наслаждавайте се в семейството си. Дори тези от вас, които отиват в невярващите си семейства, отивайте с радост, с усмивка, с дразновение. Бог ще ви използва. Амин. Бъдете сол и светлина.